Отново ви казвам добър вечер, скъпи зрители на предаването Край Босфора по Българска национална телевизия СКАТ. Започваме с другата тема във втората част, а тя е посветена на двуличната демагогската политика на диктатора и на неговото обкръжение, които ронят крокодилски сълзи и бутат навсякъде по света да покажат колко Турция е най-големия защитник на палестинския народ и на народа на ивицата Газа и как Израел провежда геноцид над братята палестинци. Още преди 5 месеца, драги зрители, имам при мене източниците, започнаха потрясаващи разкрития за това как чрез своя износ на стратегически суровини и готови продукти за Израел, въпреки заклинанията на Ердоган, на външния министър, на министър на отбраната, на шефа на управлението за пропаганда и дезинформация Фахретин Алтун, когато видяхте насаме с Ердоган предишните кадри, после мисля, че пак ще го видим. Турция върти тайна търговия в небивали размери с Израел, въпреки заклинанията и заплахите. Израел е на 13-то място в класацията за взаимен стокообмен, внос-износ като обем на всички държави, с които Турция поддържа търговски отношения. Външно-търговски. Ако някой се опита да получи от турската статистика информация по месеци, по години, по обеми, по артикули, номенклатури, по валутна стойност за търговията между Турция и Израел, такава няма да откриете, драги зрители. Единствената страна е Израел. Дори и за бряг на слоновата кост има разбивки по дни, по месеци, по артикули, по валутна стойност. Преди няколко дни случайно ми попадна един репортаж на BTV с продължителност около 35-40 секунди за протест в Истанбул срещу износа на турски стоки за Турция. Разбира се, този кратък репортаж показаха само част от това, което разполагаме ние и което може би отприщи решението на Министерството на търговията от 9 април тази година, публикувано и в Държавен вестник, с списък на 54 артикула, позиции в турския износ за Израел, за които се казва, че техният износ не е забранен, а е само скромно ограничен. И най-интересното е, знам ги почти наизуст тия 54 позиции, алуминиеви профили, цимент, 95% от вноса на цимент в Израел е с турски произход, драги зрители, 95%. 60% от нуждите на Израел от плоска ламарина, стоманена, топло и студено валцована, е произведена тази
ламарина на листове в турските металургични предприятия. Сред изброените позиции, чийто износ става ограничен, но до каква граница, с колко процента, никой не ти казва. Фигурира и позицията, чуйте добре, реактивно гориво за самолети. Значи е имало износ на керосин за израелската бойна авиация. Усещате ли тук двуличието на турските политици? Тези самолети, които изтребват палестинците в Газа, летат с турски керосин. Великолепен анализ на телевизията Халк ТВ за съдържанието на този списък на Министерство на търговията за ограничаване на износа. Ами, щом позицията керосин за реактивни самолети фигурира в този списък, значи до сега Турция наистина е доставила такова гориво за бойната авиация на Израел. Ама тия главанаци, включително и той Фахретин Алтун, като усети дебелия край, че му бръкнаха в пазвата и че опозиционните медии, мислищи коментатори и политолози и икономисти и финансисти напипаха най-болната тема, Ахилесовата пета. Фахретин Алтун, неговото управление, даде следното обяснение за децата от детската градина. Да, ние сме доставили гориво за реактивни самолети, но чуйте добре, само за пътническите самолети на израелските граждански въздушни линии, които кацат в Турция. Абе, драги зрители, колко израелски пътнически самолета на ден кацат в Турция? Няма официална статистика и изобщо има ли редовни полети между Тел-Авив и Истанбул, да кажем. За Анкара не говорим. Такава връзка няма. Сигурен съм. В тия разкрития, които направи дори и доскорошния ортак, който организира този протест, Фатих Ербакан, лидер на партията Йениден Рефах, и който ритна стола на Ердоган, и затова Ердоган няма да му прости никога, защото той в Шанлурфа спечели кметските избори благодарение на един беглец от партията на Ердоган, който отиде при партията Йениден Рефах на Фатих Ербакан и стана кмет. Ердоган това няма да му го прости. И в тази битка между двамата лидери, доскорошни съюзници, беше организиран този протест срещу подкрепата на Турция за държавата, извършваща геноцид на братята палестинци Израел. Нещо повече и приключвам, защото имам още много да ви говоря, драги зрители. С документи беше доказано именно от партията на Фатих Ербакан, че държавната фирма ЕТИ, могъщо предприятие за рудни изкопаеми и за цветна металургия, е изнесла
на един от тия кораби, които видяхте, на 29 март пристанище Хайфа в Израел, първо в Ашхот, пристанището, и оттам отива в Хайфа, 21 тона борна киселина на прах в опаковки от по 25 кг. Драги зрители, бора и борната киселина са изключително скъпи и ценни стратегически суровини. А другото, което видяхте там с листата, фирмите, там пък депутат на проскубания си вълк с цицините по главата от битовия инцидент, Девлет Бахчели, е дистрибутор за Турция на израелска агротехническа фирма. Ако имате търпение, ще намеря названието. Fertilizers Chemical Limited. Той се казва, той е депутат ортака на фирмата израелската Хайфа Хилми Дургун. А неговата фирма е Агросел. Да, благодаря, точно това. Точно това. Агросел. Турската фирма на Девлет Бахчели, неговия депутат, която търгува с сортови семена за посев, торове и още редица други селскостопански суровини. Ето ги двамата юнаци, Бахчели и въпросния депутат. Агросел, турската фирма, дистрибутор, да, ето, с израелски сортови семена сеят нивите на Турция. И още много, много, много неща, драги зрители, но най-важното извършвам. А то остана най-интересното. Един блогер политически, който е от предизборния екип на Екрем Имамоло, един от водещите, неговата пропаганда, да, благодаря, публикува онзи ден един пост в социалните мрежи, в който открито обвинява двамата братя. Его, т.е. червената буза Халюк, по-големия брат на Селчук Байрактар, президентското зетче, че те са стоят в основата на износа на реактивно гориво за израелската авиация. Там, за уния пътническите самолети, дето кацали в Турция. Ето го Селчук Байрактар. И двамата реагираха много гневно и заплашиха със съд и че ще натикат в панделата, его Халюк Байрактар. Ето това е поста, заплахата по адрес и на въпросния, ето, т.е. черната буза с мустаците. Той се казва Барыш Явуз. Нямате си представа, дано да намеря бързо съдържанието на заплахата на двамата братя. Да, въпросният блогер се казва Еврен Барыш Явуз, да. Адресиран до въпросният човек с мустаците и черната буза и до Екрем Имамоло, защото бил от неговия екип за изборите. Пропаганда на терористична организация, клевети и подбуждане на населението към омраза и разделение на обществото. Това е обвинението, което си издействал президентския зет и неговия брат. И заради
Оная снимка, където с червените дрехи бяха снимани, а това е снимка от... Да, благодаря! От моста Галата на 1 януари тази година, митинг на Ердогановата партия, за това, че са наклеветени, обидени с лъжата, че те изнасят реактивно гориво. Двамата братя, Байрактар. Но заради този пост, публикуван на 1 януари, където се пише въпросния господин Явуз, че алевиите в Турция или алевитите всички трябва да станат привърженици на ПКК. Тогава никой не реагира. От тогава минаха 4 месеца от 1 януари. И сега, след като Селчук и брат му Халюк обвиниха въпросния Явуз и Екрем Имамоглу, арестуваха вчера въпросния Явуз. Какво казват двамата братя по адрес на Екрем Имамоглу? Проверих кой е долният тип автор на тази клевета по наш адрес. Установих, че е бил въпросния Явуз, Барыш Явуз, бил включен в екипа за предизборната кампания на Екрем Имамоглу от Народно-републиканската партия. Същият разкрасява образа на ПКК. Обръщам се с призив към Екрем Имамоглу, който не за първи път подхранва терористите на ПКК. Казвам му, престани да насъскваш кучетата, които държиш на каишка. Ако имаш да кажеш още нещо извън лъжите, Екрем Имамоглу и ето неговия сътрудник в предизборната кампания, господин Барыш Явуз, ако имаш да кажеш още нещо извън лъжите, бъди мъж, погледни ме смело в очите и ми го кажи, това, което е извън лъжите. Тогава ще ти отговоря повече и по-достойно. Драги зрители, минаваме към последната тема, свързана с интересни развития след изборите. Както си спомняте, преди 2-3-4 предавания прогнозирахме, че Турция няма да е същата и че политическият земетръс ще разклати до основи много политически партии, много политици, много неправителствени организации. И това става на 27 април, сега, след 12 дни, Мерал Акшенер, лидерката на партията Добрата партия, създадена преди 7 години, обяви, че свиква извънреден конгрес, на който да бъдат отчетени резултатите от тежкото поражение на партията и да се търси изход от създадените вътрешно партийни конфликти между две крила. Вече има трима кандидати за нейното място, защото тя официално обяви, че няма да се кандидатира за нов мандат и се фанаха за гушите. Тук много интересни моменти, но нямаме време. Девлет Бахчели, моля ви се, его, още с синините от боя, дето е ял в къщи, препоръча на Мерал Акшенер да не бяга от своята отговорност и да остане лидер на партията. Защо го казва той това? Това е една подла инсинуация, която цели окончателно да ликвидира тази партия, която се пръкна от редиците на Девлет Бахчели.
дисиденти и негови противници напуснаха партията на националистическото движение и Мерал Акшенер създаде с тях новата партия, Добрата партия. Какво ще стане на 27-ми не е ясно, но има един член 46-ти от устава на партията, където е казано черно на бяло, че трети мандат не се допуска. Дали е изстрел в празно пространство на Мерал Акшенер, най-добре е разобличи доскорошния председател на парламентарната група Ахат Андиджан, когато видяхте да говори. Той беше 96-7 година държавен министър, който отговаряше за политиката по отношение на външните турци. Ахат Андиджан, той е от най-радикалните райони, долината Андиджан в Узбекистан. Узбек. Както и да е. И той припомни, че когато е бил в ръководство на партията преди 3 години, е имал подобен случай и последното, което е, тя решително опроверга появилите се слухове, че поздравявайки я за празника Рамазан по телефона, нормално, Ердоган я бил посъветвал същото, да не напуска партията, а да остане. Но да припомним, че Девлет Бахчели преди 15 дни отправи същия призив, съвет към Ердоган, който каза, че след изборите на 31-ви той едва ли не ще напусне партията. Бахчели му каза: остани на поста си, Турция има нужда от теб. Драги зрители, за съжаление времето изтече. Пожелавам ви хубава вечер, здрава и бодра седмица, с пожелание да се видим отново другия понеделник.